Уважаеми гости и колеги, здравейте и добре дошли! Тази неделя предстои да се състои петото издание на пробега, известния вече традиционен пробег от НДК до Черни връх. Нашето състезание добива все по-голяма популярност. Иначе техническите характеристики на самия пробег може би вече са ви известни. Ще ги повторя накратко. Старт пред НДК, финал на Черни връх. Трасето е с дължина 18 км, преминава през Южния парк на София, после през Драгалевци, под лифта Бай Кръстю, по туристическата пътека до Черни връх. Рекорда на трасето за сега е 1 час и 37 минути, поставен 2009 година от Шабан Мустафа, нашия най-добър състезател по маратонни планински бягания. Много широк е възрастовия диапазон на нашите участници. От 9 до 72 годишни участници сме имали до сега. За мен е удоволствие от името на Столична община, на район Витоша, и аз в качеството си на заместник-председател на Столичната спортна асоциация наистина да сме съорганизатори на това състезание. За мен винаги планината Витоша е била свързана с спорта и, както се казва, докато съм кмет или в каквото и да съм качество в последствие в живота, аз ще участвам във всички тези хубави неща, които се случват на нашата планина. Защото няма какво да ви казвам новина. Витоша е огромно богатство за София и за България и няма как столицата на България да не се възползва от това богатство. Въпреки че съм в добра спортна форма, не бих тръгнал без да потренирам малко, може би ще е за следващата година. Както се казва, ще трябва да се пробвам първо без да ме гледат много медиите, защото обичам все пак, когато се състезавам, да дам добри резултати. От името на район Витоша това състезание от тук нататък ще има пълната подкрепа и аз като кмет заставам плътно зад всички тези хубави спортни мероприятия, които са на планината Витоша, и съм убеден, че заедно ще направим наистина българина и първо, разбира се, софиянци по-добри, по-здрави и от тук нататък надявам се да имаме все по-добри резултати и на европейската, и на световната спортна сцена. За нас е удоволствие да спонсорираме за поредна година проявата. По много хубав начин допълва и нашето послание, участието ни в това състезание, като една компания ориентирана към зелени технологии с много добри международни позиции в тази област. И е много важно, че по този начин обръщаме внимание на това, че наистина за час и половина, може би най-добрите за малко повече от час и половина могат да стигнат до планината и тя е изключително достъпна. Искам да допълня още. Ние сме получили много заявки вече. Една от заявките е на заместник-кмета на община Триарица, господин Красимир Николов, който миналата година успешно премина с трасето и има амбицията тази година с по-добър резултат да го направи. Също така сред заявките прочетох и вашата колежка Антония Близнакова. Повода за точно тази дата да стане този преход, това бягане е, както вече спомена господин Чолаков, организираното от Алеко Константинов преди 117 години масово изкачване на 300 души от центъра на София до Черни връх. Те тогава са се изкачили за 2 дена. Искам да поканя всички журналисти. Ще ви осигурим транспорт, ако искате да се качите до самия връх.